ли сте? Здравейте хора, съм Капитан Пи и днес исках да направим един полезен клип. Чайте да нагласим камерката. Точно така. Да направим един полезен клип. Как може да си направите... Как беше? Оръжие. Това е първият ми редстоун урок. Оръжие за мобове, съответно. Добре. За това ще ви трябва един разпределител, редстоун ще ви трябва и една ръчка и дирт. Или каквото купче искате и къде ще го правите. Така. Слагате разпределителя. Така. Един разпределител. Но то първо трябва да сложите едно блокче. Няколко блокове. Колкото да може да оцели моба в главата. Защото в главата най-хубаво най-бързо умират. И се издигаме и вижте хора леклак. Не бе. Разпусквате разпределител. Добре бе. Не така бе. Но така вече взима малко да лагва. Повечко. Но аз си подсилвам компа. Мисля, че ще... Точно така е. След това дайте се пуснем надолу и взимате и правите един блок обаче така. Така, винаги трябва да направите така. След това взимаме нашия редстоун. Първо да видим слаба дали така ще работи. Да пробваме нещо хора първо. Така, слагаме това. Чайте да изгасне. Не, връзката. Добре. Взимате тогава... Не, обърках бе. Взимаме така. Да, обърках се. Така трябва да направим. За да може на връзката на това на разпределителя да тръгне. Взимаме тук навсякъде слагаме по малко редстоунче, за да се обедини връзката. След това взимаме нашия разпределител и го слагаме не така бе. Хора, не може да го сложат много хубаво. Точно така. Слагаме точно така и виждаме, че връзката, която сме направили. Точно така. Така, слагаме и тук един редстоун. И тази връзка я махаме. Тя само ще ни потребваше за... Да, слагаме така един редстоун. И продължаваме така надолу. Да слагаме блокове, за да може връзката да стане. И да. След това, вече като сме сложили тук тези блокове, които ни трябваха, слагаме пак редстоун. И вече слагаме слаб. Може и да сложим нещо друго. Зависи. Добре, и взимаме след това една ръчка. Взимаме една ръчка. За да можем да активираме нашият Аз нищо не съм сложил вътре. Верно. Така, изключваме. И видяхте как се изстрелва това. Значи, тук ето вижте къде се изстреля стрелата. Хора, това мисля да е за този редстоун урок. Ако ви е харесал, забравих. Ще ви покажа още един урок. По два урока, първи урок ще има два. Ще ви покажа как може да си направите врата, капан, плюс как може да си направите експлозивен чест. Трябва ви това и най-лесно ще вземем един трап чест. Ще ви покажа как става номера. Вземем диамантиния блок.
Това вече няма да ни трябва, естествено. Ще ни трябва един трап чест, който не е тук. Съндък. Съндък с капан. Така. Редстоун ще ни трябва също. Добре. Но слабче няма да е. И взимаме сега този съндък тук. И взимаме диамантите. И го ограждаме с диаманти. Така слагаме. Диаманти. Трапчеста може и да не е трапчест. Сега ще ви покажа. Да, махаме честа. Слагаме само диаманти. И сега ще ви покажа какво трябва да се прави. След това взимаме редстоуна. Слагаме така. Слагаме на TNT. Всъщност, капана е такъв. Аз ще ви покажа. Тук ли беше? Не. Капана е такъв. Слагате... да, т.е. така. Точно така един трапче слагате. Така. И един диамант отпред. Когато... И още един така и така. Той не знае човекът, че ще има трапчест. Когато щупи този диамант... Точно така. И така. И вижда един чест, който вътре естествено, че ще сложите айтеми. Защото като отвори... Хора, знам, що ни задействаше това. Защото трапчеста трябва да е така. И обаче трябва да направите едно нещо. Ето. Спект на ми не се получи. Така. Малко ми лагна. Да. И да. След това ще ви покажа така изглежда капана. Но всъщност капана не е такъв. Взимате трапчеста и слагате, както ви казах, редстоун. Редстоуна винаги трябва да е с лице към вас. Не, само едно. И за да стане капана. И така. Взимате дирт. И това е да направите на някой мръс. Капан. Така. И ограждаме с дирт. Защото с дирт е най-добре. И не трябва да обаче да покривате. Ако ще покривате, ще ви покажа как да покривате. И да. Така. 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 И слагате, например, ако има база подземна. Ако има, например, подземна база, да може, нали, да му направите номер и да гръмне честа. Така. Сори, че тук се вижда малко черно, но нещо камера. И така. Закривате, както ви казахте. Честа няма нужда да го закривате. Зависи ако... не трап честа може да се закрие. Не. Така. И тук може да сложите слаб. И слагате, например, чест. Но TNT не трябва да се вижда, защото трябва да сложите един слаб, но на мен сега не ми се занимава да сложа слабче. Да изместите да не се вижда така черно. И задейства TNT без да знае.
И сега всичко ще гръмне. Гледайте. Чай да фокусира. Хора, чакайте да фокусира. Ами хора, това беше всичко от мен. Дано рестон уроците някакси да са ви, нали, да ви са помогнали. И малко ще поиграя в Soplex, без да снимам. Това беше от мен, хора. И до скоро.